Dai Parvin. Parvin. Dignera centar. Dignera Къде излиза при 57 кила, бе? То е нормално, бе. Как? И то по 57 кила, къде? Браво, бе! Той къде е какво срещу направихме, бе, за да не припадни. Да му кажа здрасти, като не е много. Живо шампиона на друг занец, мой! Ще е хубав матч. За какво си имаш? За каварно. А? За каварно. Аргетта! Чет! Чет! Стай! Вайт! Аргетта! Thank you.
Браво! Ще поразклаща малко, ами паникът.
кара. То добре, какво се разхождаш така по моята? Сега че е тип... Надо мене. Бит. Аз няма да видиш. Само да сме, ако му помогне. Но е Саша, ще ми... Ай, Саша! Саша! Саша Белия. Белия! Белов! Така аз точно от бригада е излезна от... Излезна от филма бригада само за матча, да бе. Тя да не е със съсветите да го прибира. Да, че мога би някой уръче. Умърно ти се наши. Давай, Саша! Его и се. Браво, браво! Ай, Саша! Ай, добре, аз съм сега. А вижте и двамата високи такива, да е? Да. Ей, какво сваниш? Чакай, но. И той е излезнал от ония моя филм. Кой? Със свалянето на ръцете. Ай, Саша! А чека, че много взе доклада. Стохи, те ми ще... Ай, ръце малко! Добре! Браво! Дай го, Саша! Браво, браво! Да. Истия карат стойки да ги чупи. То, нали, кой би от нашите завето? Не знам. Но Беля е сега да ги. С кой игра това, че не помня? А, игра с то, бе. Лучо. Браво, браво! Дето на първото състезание, дето се падна Лучо. А чека, че аз като ти говоря с тебе и оставам Сашата сам да се стои на Лингър. Ето е Лучо и Лучо старша, бе. И той Сашата е Лучо старша. Сашата младежи. Нещо е 19 годишни. Браво, Саш! Браво, браво! Анче! Бавиш го. Ай, му чуваме. Добре, добре. Бато не го вез. И добре, ай, му. Добре, какво правиш, бе? Бачко, не се видиш. Добре, добре! И браво, браво! Все едно на Street Fighter. Се застане такива, пускачи ти двамата. Върни.